господин Председател. Днес в Софийския университет ще има едно изключително антибългарско събитие, мероприятие, което няма как да не се отбележи от най-високата трибуна в България, защото става въпрос за поругаване на българската национална и историческа памет. Днес една шайка самозванци ще направят честване ще направят една конференция в Софийския университет с заглавието „Патология на едно честване“. Като патологията е отбелязването на един от най-големите приноси на българския народ, подчертавам и на българската държава, в историята на човечеството последните 100 години, именно спасяването на българската еврейска общност по време на Втората световна война. Според Румен Аврамов, икономист, Александър Везенков, историк, Иванка Гезенко, архивист, Еми Барух, журналист, Стефан Дечев, историк, Стилиян Йотов, философ, и Александър Кьосев, специалист по всичко, спасяването на българските евреи всъщност не се е случило и на практика ние като народ трябва да поднесем извинения на българските евреи заради гоненията, на които са били подложени от страна на българската държава по време на Втората световна война. Нещо повече, тези хора си позволяват да отправят откровени обвинения към българската държава за това, че тя все още в момента, сега, към нашата съвременната българска държава, все още не се е извинила и не е поела отговорността за депортирането на евреите, които са населявали временно администрираните от българските държавни и военни власти по време на Втората световна война земи в Поморавието, Беломорска Тракия, Беломорска Македония и Вардарска Македония. Всъщност в ход е подмяна на историята. В ход е поредният акт от драмата, наречена фалшификация на българската история. Защото според тези хора всъщност спасение на българските евреи не е имало. То едва ли не е някакъв продукт на случайно стекли се исторически обстоятелства, а междувременно българската власт съзнателно и целенасочено е депортирала в лагерите на смъртта повече от 10 000 евреи, които са населявали тези земи. Това е лъжа. Нека да го кажем ясно и категорично от най-високата трибуна в държавата. Това е лъжа. Това е грозна лъжа. Това е антибългарска лъжа. Това е античовешка лъжа. И няма да съм аз този, който ще обяснява защо е лъжа, защото е под достоинството на един народен представител, на един българин, да обяснява защо това е лъжа. Просто ще отбележа няколко имена на достойни евреи и български евреи, включително, които са доказали в годините назад със своите собствени научни трудове огромният принос както на българския народ, така и на българската държава, така и на българската църква, така и на българския цар по това време, Борис III, за спасяването на българските евреи, което е събитие без аналог в човешката история. Михаел Бар-Зоар, полковник Самуел Рафаел, Самуил Ардити, когото имам честта да познавам, и много други още. Достойни евреи, които защитават с гордо вдигнати глави както достойната българска чест, така и честта на собствения си народ. Поклон пред тях. И същевременно позор за тези, които в момента, днес, в най-старата българска академична институция ще омацат с кал името на България за пореден път. Тук е момента, в който искам да се обърна и към еврейските организации в България. Най-вече към Шалом, която периодично заема доста съмнителни и доста двузначни позиции по отношение на точно този световен признат акт на хуманизъм от страна на българския народ, българската държава, българската църква. Да се разграничат от това, което се случва днес в Софийския университет. Призовавам ректора на Софийския университет, професор Георги Вълчев, да се разграничи от това, което се случва и да го осъди. Защото ние изчакахме търпеливо, тъй като новината беше от миналата седмица, да видим дали някоя академична институция ще се намеси срещу подобно поругаване на българската национална памет и на българската история. Нищо подобно не се случи. Ние ще търсим отговорност, разбира се, каквато може да се търси. Академична, но най-вече морална и човешка отговорност за това, което се случва.
Защото това далеч не е прецедент. Тези хора, тези специалисти в своите собствени области, поне според биографиите, които са декларирали, не за първи път поругават българската национална чест и достойнство. На инициатора на това събитие днес в Софийския университет, Александър Кьосев, принадлежат думите, че българският език е изкуствено творение, а македонският език е естествен и много по-стар. Според него българският език е изкуствен. И да не говорим, че съществува и така наречения македонски език. За другите няма смисъл да говорим, защото техните дела говорят достатъчно добре и не искам да им правя излишна реклама от тази трибуна. Но ще кажем само едно в завършек. Никой няма право да пипа българската история с мръсни, нечистоплътни пръсти. Считаме от ВЪЗРАЖДАНЕ, че трябва българските служби да се задействат в този въпрос, за да се види дали тук не са ангажирани и чужди интереси, дали няма и чуждо финансиране, защото кампанията срещу България за това да признае несъществуваща вина срещу нашия народ, за това да се извини за нещо, което не е причинил, да поеме отговорност, каквато не носи, за събития, за които ние нямаме никакво отношение, не е от вчера. Тази кампания продължава години и натискът постепенно се увеличава срещу нас. Ние това няма да го допуснем. И няма да допуснем никой по никакъв повод и никога да отнеме не само това наше голямо достоинство, което ние имаме като народ, което ни издига над другите народи, за което ние можем да се гордеем, но и всичко останало свързано с нашата история. Историята на България е свещена, тя не бива да се пипа с мръсни пръсти. В никакъв случай. От името на парламентарна група, заповядайте, госпожо Божинова.